Здравейте на всички! Много ми е приятно. Добре дошли в днешното видео. То е малко спонтанно, за което съжалявам, че не съм качвал толкова много време. В днешното видео сме се събрали да ви кажа, че ми баннаха за постоянно TikTok профила, който беше с 60 600 последователи. Баннаха ми го за омразна реч и за тормоз. Такова нещо никога не съм прилагал в видеята си, даже и в лайфовете си никога не е имало омразна реч и тормоз. Държа да го подчертая. Подадох хиляди апели, накрая ми излиза само ето това и не ми дава повече да подавам каквито и да било апели. Апела ми съответно не беше одобрен и съответно TikTok ми върнаха ето това съобщение, че профилът ми няма да бъде върнат. И съответно се чувствам мега зле от това нещо. Продължавам да се боря за него, да си го върна всячески по какъвто и да било начин. Все пак може и вие да ми помогнете да си върна профила, като долу под това видео ще оставя една бланка, която може да попълните с TikTok юзернейма си и с имейла, на който ви е на самия TikTok профил, и да обясните, че искате профилът ми да бъде върнат. Като ето тук някъде ще изпиша и никнеймът ми за TikTok, за да може да го добавите вътре в допълнителната информация, като подавате репорти. А и плюс това, за ваше улеснение, ще добавя едно съобщение, което е простичко и може да си го копипейснете и да го поставите в допълнителната информация, като ще го оставя долу в описанието и се надявам съвсем скоро да си върна този профил, защото ми е адски ценен. Супер много видеа вътре има в него, които са супер качествени, супер изпипани, супер добре направени, с много гледаемост в същото време. Така че надявам се просто да ме съпортнете и в най-скоро време да си върна профила. Така че да, стискайте палци и се надявам да ме съпортнете всички. Благодаря ви.